Вземи си бански, отиваме на нашето море. Царевици парат, не се парат! Сърнакето на Памела Андерсън! Сега е модерно без бански. Дай да се смилим на туристите. Вратите назад. На силвето е по-хубав, нали? Съблечи се! Къде е майка? Гората ще чула да се обличите. Опа! А ако става дума за истинска любов? Искаш ли да ти покажа скалата на шведката? Мръсник! Как не те е срам? Такива неща се правят само ако си имаш млада любовница. Жената, господин, е слабо, беззащитно създание, от което няма спасение никога. По дяволите искам секс поне един път в седмицата. Ей, се разбереме ли сте? Ти си пълен идиот. Ужас! Тя и моята не може да се сдържа нервите. Потом разберем се. Толкова е хубаво, че и на плаща ми се ходи. Не обичам плажа, дай ми на мен дъбова гора. Виж, аз не съм такава. Айде, и Вучевото падла под ножа. Аз бачкам по цял ден, а няма кой да ми намаже гърба. Как така няма кой? Благодаря. Велесно си дава. Плак! Помощ! Всеки гледа да крадне, всеки гледа да влачи. До това време ми ги пиха куфа. А как ще разберете, че в България? Живота на туриста е ад. Няма спасение.